Да го фаш, нали? Здравейте, тук до мен е Сашо Миланов, който се класира на 9-то място на EPT Дортмунд началото на годината. Здравей, Сашо! Здравейте! Винаги носи слънчеви очила, не ти ли е тъмно? По принцип, според мен е много важно човек да играе с очила, защото очите понякога доста издават. А и светлината, която е на покер масите, не е много приятна, така че... Че явно ще продължаваш да си играеш с очила. Добре. Онези Поп и шестица там на EPT Дортмунд, какво мислиш сега за тази ръка? Мисля абсолютно същото, каквото мислех и тогава. Моментално мислех да колна, но след като направих анализ на ръката към 2 минути, прецених, че по-добре да фолдна. Не успях да прочета достатъчно този играч, нямах достатъчно време да го прочета и така. Беше ли забавно там? 9-то място на косъм от финалната маса? Да, така е, но за пръв път стигнах толкова надълбоко в голям турнир. Вече тръпката, която бях навлезъл толкова дълбоко в турнира, беше съвсем различна и заради парите, и заради вече срещаш само добри играчи. Значи, това е малко обезмисля следващия въпрос, но все пак как се чувстваш вече на такова ниво? Как е усещането? Да, това 9-то место де-факто ми даде самочувствие. Показах на себе си, че имам сили да мера сили дори с най-голямите играчи. Бях с доста известни играчи и играх през турнира на една маса. Внимавайте, Сашо играе в казино Лондон, така че когато дойдете тук, внимавайте. 9-то място на EPT не е малко. Ядосват ли те неопитните играчи или си пазиш нервите по принцип? По принцип, отначало бях доста емоционален, когато играех и онлайн, когато играя и на живо, но вече имам толкова голяма практика, че не обръщам особено голямо внимание на ръцете, които губа или които печела. Гледам просто да си играя моята игра, да играя правилно и да печела. Добре, я ми кажи какво мислиш за тези играчи, които даряват печалбите си или поне част от тях за благотворителност? Да, това е много добро нещо. Ние тук в казино Лондон имахме благотворителен турнир, който парите ги преведохме на един дом за сираци. А голямите играчи мисля, че е много добре, защото всичките голями играчи имат спонсори, голями покер сайтове, които им купуват баина, плащат им го, така че за тях, когато дадат дори 50% от спечеленето, не е лошо, защото за тях е печалба, както и... Абсолютно, да. Добре. От тук нататък следват доста EPT и WPT турнири. Имаш ли планове за тях? Значи, за всички EPT-та, смятам, които предстоят следващата година, смятам да хода да ги играя, защото, както казах, видях как играят едни от най-добрите играчи, прецених къде съм аз в тези турнири, че имам доста голямо валю и мога да се справя, да имам нови успехи, нови победи. Чудесно, чудесно. EPT не съм играл още, смятам наистина, когато има в Европа, не е лошо да се играе. Просто в Америка не смятам да хода, защото там наистина са най-добрите играчи. Смятам, че там са най-добрите играчи в Америка и в Канада и заради това смятам в Европа повече да играя. Препоръката е добра, правете си сметката. Родният покер, има ли възможност за по-големи турнири от тук нататък? Какво очакваш? Значи, родният покер се развива все повече и повече. Това го показват и турнирите. Както знаете, имахме турнир тук преди 3 месеца с 100 000 лева гарантиране, дойдеха 160 човека. Това не са малко. Както и на Златни пясъци имаше, когато имаше България Open, също тази година имаше 170 човека, миналата година имаше само 50. Това показва, че покера в България се развива и нивото на покер играчите в България наистина е много добро. Не ти остава нищо друго, освен да печелиш в тези нови турнири. Пожелаваме ти много успех и късмет! Благодаря! За BG Poker News, аз съм Мартин.